трима братя знаете, три възможни алтернативи, екзистенциални алтернативи. Така, аз като режисьор, разбира се, съм преоткривам герациите и имам преди това, че е много още по-мен от работата ми с, т.е. ученето и връзката с българските класици от моето детство или там ученическо време. Предвид режима, може да се представите. Говоря за неща, които са били свързани с предишни режими и въобще разработката на герацията беше в посока, която очевидно много не отблъскваше. Тогава може да разбера точно какво се случва. Но истината е, че това е тъжна приказка, много тъжна приказка. И любопитното е, че според мен силното, то не е толкова любопитно, колкото силата на цялото това нещо, че всеки един може да се припознае в нещо. Всеки един може да се като зрител и като участник и като човек, който може да се преживее въобще тази история. Избора на Рашко Младенов е лично мой. Директор на театър имаше някакви съмнения в толкова, колкото Рашко носи своеобразна интелектуалец. Като... И за самия Рашко беше интересно да се припознае като герак. Но в случая, за моето представление, не е важно толкова селото и разсъждаете в тази посока, а по-скоро самия наистина разлагането на разпадането на човешки радост. А това може да се случи на всеки. Режисьора, с който аз съм работил и който много харесвам, Деси Шпатова, интересната композиция, която те са направили заедно с Нежина Петрова. Така че за мен са много-много радостни тези мигове. Както виждам, това е някаква тенденция в българския театър изобщо. Има голямо любопитство към българската класика. Независимо от това на къде потегли българския театър, с начина по който той е субсидиран, управляван и така нататък, българската класика върви насякъде, много се харесва, публиката я иска и много ще се радвам и ако така това представление има интерес към него, защото то е според мен много особено представление, много, много силно представление.